точно за Сузуки. Не от тук е. Там няма много трубия. Давай, газ, газ. Е тук. Ерко, издърпай го и газ. Издърпай го и газ нагоре. Е тук. Той Снима ли там кой стяна най-надалеч? Да, бе, да. Чай малко. Там снима ли да се вижда кой стяна най-надалеч? Да. Добре, да отидем да го поздравим, викам. Да, бе, отиди. И все пак да кажем, че спряхме да ги чакаме, ние сме Да, вярно е. Даже там спряхме да ги чакаме. Вие минахте по твърдия стак, какво са правите? Стои! Не. Ще ти фана нещо да... Я да видя, аз горям. Не, един поидеме. Чай, не гара. Свободна, Така е гадно. Тук е много мек снега. Еми сняг, бе. Я момент малко, преди да продължим да бутаме. Да видим Дали в нея висока и неща да бутаме. Аз мисля да обръщаме на обратно. Има, я пробвай нататък как е. Я да варим да бутим тебе. Аз там вече не мога да тръгна. Спрях и не мога да тръгна. Що? Защото ми потам задница. Добре. Я да засилим да им да се... Ще страдаме.